като видял същата част, същия ден. И ето защо това ми се вижда. Хора, гледайте хора! Очите ми виждат хора. Чувате ли? Вижте, лампите промигат. Виждате ли? Само нещо хора. Бедствие! Сега трябва... Хора, чувам нещо не вика. Нещо вика хора. Заедно с сирените. Бавно вика, защото не го чувам. Вече свират, бе! Такова. Чуваме и сирени с тебе. Аз с вас отивам некъде на бункер, където и на пътя ще отида. Само ме е страх. Ето, който се промрат вас, няма да видим хора. Гледайте. Видяхте. Трябва са рибата ме пука. Сега вижте хора. Хората май се отнасят. Леле! Хора, ще седнем малко на спокойствие. Сигурно още грозно се откачило хора, я не видиме. Да, хората си отиват. Хората си отиват, бе. Тук се откъснал гроздето. Ето го гроздето, хора. Вижте хора, гледайте. Paranormalus. Той ще се отключи, тебе да е страх. Хора, лампата. Хората лампата. Вижте! Хора, още много е паднало, ето. Гайс!